Има два вида учени. Единият е да отидеш в университет, да четеш книги, да слушаш подкасти и така нататък. Има обаче друг източник на учене, който е много по-силен. И това, което хората забравя, всеки един от нас е роден с един учител на работа. И той учител с теб от момента, в който се родиш, до момента, в който умреш. И той учител, когато ти яде съвет, той никога не бърка. Никога не бърка. Единственото нещо е, че той учител ти дава съвет само когато действаш. Той учител не си казва мнението, когато мислиш. И той учител е реалният живот. Реалният живот никога не бърка. Но реалният живот ти дава фидбек само когато действаш. Да. И затова ние казваме, че real life is the best classroom. Най-добрият учител е реалният живот. Обаче, ние трябва да го слушаме. Как да го слушаме? Аз имам всяка сутрин 15 минутки на числи с хартия, си мисля как да бия този Христос вчера. Какво ме научи вчерашния ден?